Геймерски слушалки. Колко да са геймерски? Всъщност, нещо, което винаги ме е дразнило за тях е микрофона, който те използват, защото а, всъщност Razer Kraken, които аз използвах много-много време тук в офиса, всъщност от почти от самото начало, когато започнах да работя с 100 и да работя в офиса, а, започнах да използвам тези кракени версия 2 и бях много доволен от тях, защото цял ден можех да ги нося и да не, да не се притеснявам, че дали ще ми е неудобно, нали, като цяло просто да са ми комфортни слушалки за целия ден. Но ето тук може би ви виждате микрофона, че съм залепил отгоре нещо като wind filter. абе хакнал съм си микрофона. Защо? Защото микрофона на тези слушалки никак не е добър и това винаги ме е дразнено. Добре, защо не сложите един хубав микрофон за слушалките? Повечето геймари така ли иначе а, са склонни да стримват или да снимат клипове и най-вероятно поне да си говорят по Дискорд или в играта с някой. И е хубаво да се направят слушалки, които да имат да не е неизползваемо аудио. Това ме дразни, защото като си стример трябва да взимаш отделен микрофон, кондензаторен, специална стойка да го монтираш, а бе цяло си е много занимавка и а, в моя случай, как например в Англия, аз нямам много голямо бюро и нямам място къде си монтирам микрофона или да го сложа. И единството решение за такива хора като мен, просто са тези слушалки. Защото тези слушалки на Logitech, G Pro, Hicks, са ам, единствените такива сушалки, които до сега съм виждал всъщност. А, знам, че на външен вид ще кажете, о, наподобяват нали, сушалки на други марки, HyperX и така нататък. Но тези сушалки не ме интересува, че на външен вид наподобяват или какво си, защото тези сушалки са много добри. Аз използвам също така вкъщи а, G433 на Logitech. Тяхната апгрейдната версия е G-Pro на Logitech, а апгрейдната версия на G-Pro е G-Pro Higgs тези сушалки тук. Така че тези сушалки тук са поне две нива на тези, които аз използвам вкъщи, които всъщност тези, които използвам вкъщи не са никакво лоши, идват с много аксесуари, а, но нека видим с какво идват тези сушалки. Имате си за тях резервни наушници, които са с различна материя. Аз използвам тези резервните на моите слушалки. Просто ги намирам за по-приятни. Тези тук са такива по-кожени, другите са по-плетени. Това е общото разликата между тях. Така че което се предпочитате, вие можете да използвате. Единият кабел ви идва с мютване на микрофона и скрол за звука да си го намалявате и увеличавате. Идва ви микрофона, който микрофон е най-ключовото нещо в тези слушалки. Просто е грехота да ви покажа тези сушалки и да не говоря за микрофона. Това просто е микрофона, пичува. А може да си го включите и изключите, като сега ще го включим в сушалките. Друго нещо, което имате, е този кабел, който можете по-скоро да го използвате за телефона си, ако свържете слушалките с телефона си. Защото тези сушалки са напълно окей okay, всъщност да излезете навън с тях и да си слушате музика, защото изглеждат като готини слушалки за слушане на музика и в комбинация с този кабел всъщност. Ще ви свършат пр прекрасна работа. Аудиото, което, което вадят, всъщност е доста добро аудио. А, 50 мм драйвери имате. Друго, което имате, е този сплитър за аудиото. Естествено, ако ще включвате а, слушалките в компютъра си, можете да използвате сплитър и за аудио, и за микрофон. Но това, което аз ще ви пр препоръчам е да не използвате тези две неща. Да не използвате малкия кабел, който е за, за телефон, и да не използвате този а, сплитър. За, за компютъра си, а да използвате ето този адаптер, който идва с вашите слушалки. Този адаптер ще се справи най-добре всъщност с а, слушалките и като цяло с всичко, защото използвайки този адаптер компютър ви разпознава, че това са G Pro X на Logitech най-вече софтуер на Logitech го разпознава аз имам проблем, например, с моите слушалки в къщи, G433 софтуера въобще не ги зачита ако не е използвам този а, адаптер. И този адаптер си идва естествено с слушалките. Той е общо сето 3,5 мм жак към USB. Не ви трябват нали, два кабела за микрофони и за сушалки, защото това нещо върши работата и за двете. Та това, което трябва да направим е да използваме микрофона, да свържем големия кабел на сушалките, като горната част ни е тази, която, до която е по-близко контролерчето, и в долната част да свържем адаптера. Е сега адаптера го слагаме в компютъра. Така вече G Pro X са свързани с компютъра. Останалите неща ще ги приберем тук в а, чантичката. Много ми хареса тази чантичка, наистина е много яка. Ложите са направили от готина материя и е... просто го изглежда премиум чантичка за премиум продукт. Така, сега имаме свързани слушалките, Преди а, да покажем тестовете на микрофона, което сме... аз смятам, че да тестваме микрофона е много важно с тези слушалки, да поговорим малко за външния вид. Пластмасата, която Logitech са използвали е доста добра. Имате си тези линии, които са за нагласяне, за да може от двете страни да ви е симетрично и плюс това да си запомняте на колко чертички на вас ви е удобно, ако чайно се разместите или нещо такова. А от вътрешната страна се използва този на вид кабел а, Logitech. Интересен дизайн се използвали по този начин. Всъщност. А, ето тази част тук става доста по-подвижна. Рамката отгоре е еластична, както може би забелязвате, така че за всеки тип глава би трябвало да свърши работа. Аз ще го сложа това нещо на около 5 чертички. Така, на около 5 чертички на мен вече ми е удобно. И тези слушалки изолират звука, но не прекалено много. Изолират малко от звука, но наистина са много удобни. Наистина са удобни слушалки, които можете да носите доста дълго време. Няма да ви дават това напрежение на главата, което можете да получите с ефтини слушалки. И особено за мен е много важно, понеже очилата ми постоянно са тук и когато имате очила, неудобните слушалки са дори още по-неудобни, а удобните слушалки в някои случаи стават неудобни, но тези слушалки са напълно ОК. Okay. Сега тук имаме Audacity, програма, която съм свързал. Това, което искаме да направим е да запишем звука. Задължително, когато свържете тези слушалки, си ги купите и си ги свържете с компютъра, е да изтеглите G-Hub на Logitech, а, апликацията, защото тя ще ви засече слушалките и ще можете там да си настройвате много неща. Едно от най-яките неща, които можете да си направите, е да си чувате звука, докато говорите. По този начин няма да викате прекалено много. Имате го от настройките, нали? Сайт тон. Когато говорите, вие чувате в слушалките си в истинско време това, което говорите. И можете да си настроите колко силно всъщност това нещо да го чувате, за да... Просто за да не викате, да речем, примерно е късно вечер и вие чувате колко добре говорите в Дискорд. Иначе, когато го махнете това, тотално не си чувате гласа през слушалките, си го чувате отстрани, извън слушалките. Знаете какво е едно такова заглушено? Хубавото е, че имате пресети за FPS, за MOBA и също така имате пресети на различни играчи. Имате на, на Shox от G2, имате на TSM Mid, на всякакви различни професионални играчи настройките. Имате вградени в апликацията, като може да си правите и собствени пресети, може да си правите и тестове на микрофона. Добре, сега ще изберем пресета на Shox от G2. И ще видим как звучи неговият присет. Така. Ето. А, сега вече трябва да ме чувате през слушалките. Както виждате, микрофона е на известно разстояние от устата ми. Не е, не е толкова близко до устата ми и пак смятам, че се чувам доста добре. Като мога да го доближа и също така да намаля от софтуера малко силата на микрофона и той да бъде по-близко до мен и да не улавя толкова странични звуци. Много неща можете да настроите по микрофона и може би сравнение с брошка няма да е толкова добър като качеството, сравнение с кондензаторен на микрофон със сигурност, но сравнение с всички останали хедсети, които до сега съм пробвал, този микрофон съвсем спокойно може да замести а, един кондензаторен за стриминг, защото всички други слушалки идват с микрофон, който според мен за стриминг и за геймплей видео не е чак толкова добър. Окей. Okay. Окей, okay. yes! Yes, ето разликата между Apex и Fortnite. В Apex, когато умреш, хората ти помагат. Отборни маняци сте. Аз даже ще му открада някои неща. Оу, oh, шшш! Изнесаха ме. Оу! Oh! Обаче аз го избих другия. Направи го на сърма. За какво си плащате в тези слушалки? плащате си за а, добро качество, за аксесуари, за кустомизация, за добър микрофон си плащате. Имайте предвид, че максимално можете да се възползват този микрофон, ако си изтеглите софтуер на Logitech и ако използвате този USB адаптер. Това е най-добрият начин. Т тези слушалки със сигурност не са за всеки. Нали, скъпи са. Много по-ефтино решение за повечето от нас би било просто си вземем най-ефтините слушалки, тапички дори и е, един хубав микрофон. Но тези слушалки ви дават всичко. Дават ви хубав микрофон, дават ви хубави слушалки, естествено, дават ви удобство и надежност, защото моите g 33 на Logitech, можете да проверите в моя канал кога имам видео за тях, кога съм качил видео. Преди повече от две, да кажем, три години може би да е, да е било това видео, когато анбоксвам тези слушалки и от тогава аз си ги използвам вкъщи. Всъщност съм си доста доволен. Много време издър издържат и все още нямам никакви проблеми с тях. Така че тези са направени още по-качествено от а, G433 и предполагам ще издържат дори още повече време. А, просто Logitech, когато става въпрос за хедсетове, правят много надежни хедсетове, но този тук просто им е най-добрият. Това за мен е най-добрият хедсет, който Logitech са правили и може би не само Logitech. От всички геймърски хедсетове този с... Със... не би казвал, нали, о, сигурно е нали, най-добрият, защото може би има по-добър, който аз не съм пробвал, но със сигурност мога да ви кажа, че този хедсет е в топ 10 най-добри хедсетове. Това е. А, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за DesktopBG, надесете камбанката и ще се видим в следващото видео. Линкът в описанието естествено за тези слушалки. Ако ги имаме в наличност, обаче, да също, защото са лимитиран продукт, не винаги го имаме в наличност, но ако ги имаме в наличност, ще има линкът в описанието. Чао!